училище за снежните човеци. От Йордан Радичков. Из книгата «Ние връбчетата». Моята скромност не ми позволява твърде много да говоря за себе си. Гледам повече другите да похваля, а аз да остана в сянката. Казвам се Джиф. Както виждате, две фъта имам в края на името си, защото съм малко нещо благородник. Зимно време, щом падне снегът и усетя, че ми е студено, ставам свиреп като тигър и истинско страшилище за снежните човеци. Другите връбци се свиват покрай комините, някои дори се напъхват вътре да се топлят на пушека, а аз се разхождам по покрива и само чакам на хоризонта да се появи снежен човек. Щом снежният човек се появи на хоризонта, надавам боен вик и се втурвам стремглаво към него в най-открит бой. Снежният човек, добре въоръжен, стои важно и войствено, но щом ме зърне, го виждам как целият започва да трепери. Втриса го и не само сърцето му, ами целият замръзва от ужас. Пък аз само това и чакам, да замръзне от ужас. И като захвана, фраз, та му отсичам носа. Неговият нос обикновено е от морков, а пък ние, връбчетата, много обичаме морковите през зимата. Моите приятели се крият по дупките, с едно око гледат страшната сеч, а с другото око жумят от страх. Щом видят, че снежният човек е останал без нос, носът му се търкаля по снега, те надават радостни възгласи и дотичват да се гущават с носа. И всички ме поздравяват, а аз най-скромно стоя и викам на нашите: «Яще, момчета, докато сте с мене, гладни няма да ходите». И оглеждам пак дали не се появи някой снежен човек на хоризонта. Не зная къде летуват снежните човеци. Нито веднъж не ми се е случвало да срещна снежен човек през лятото. Всеки случай те, където и да скитат, където и да се укриват лятно време, аз си зная, че през зимата ще се появят в града и по селата, ще застанат войствено с войствените си носове, за да всяват страх. Но мене никак не ме е страх. Храбростта ми върви по наследство. Стига само да река, да тупна с крак. Ей така. И не само носове, ами и човеци ще почнат да падат.